Великобритания са така наречените центрове за изкуствен интелект, дейтър центрове, както им казват. Само че те не могат да се правят навсякъде. Защото ти трябва минимум 1 гигабайт или 1000 мегавата постоянен ток непрекъснато. Защото това си го представете цяло поле, хиляди декари с помещения, с компютри, които работят на макс, изкуствен интелект. Трябва ти две неща. Постоянен ток, който могат да дадат само ядрените реактори, или топлоелектрически, или газови централи. И голяма река, водоем за охлаждане. Козлодуй има и двете. Ние правим в момента 7 и 8 реактор с Уестингхаус, с строител. Уморихте ли се? Съжалявам, искам да